Директорът на Столичната регионална здравна инспекция доктор Данчо Пенчев подаде оставка след разговор с министъра на здравеопазването. Министър Костадин Ангелов я прие. Затягане на мерките в различни градове в страната в опит да бъде овладяна пандемията. При какви условия директорите на училища ще могат да предлагат онлайн обучение? Полицай удари 16-годишно момче след скандал заради липса на маска в метрото. Инцидентът стана на метростанция Европейски съюз. Вие сте с Посвета и у нас в 18. Добър вечер. Две учителки на 48 и 49 години починаха от коронавирус в Шумен и в Разград. 49-годишната преподавателка от професионалната гимназия Сен Златаров Шумен е починала от осложнения в инфекциозното отделение на болницата в града. В неделя е починала и преподавателка от основно училище Никола Йонков Вапцаров в Разград. Учителката от Шумен е преподавала на 19 деца с специални образователни потребности. Тя е излязла в болнични, след като училищният медик е измерил, че има температура. С температура е била и сестра, и която също е учителка в Шуменското училище. Още двама учители от това училище са в карантина. Други учители и ученици няма заразени, но заради ситуацията директорът на гимназията е изпратил писмо до Образователното министерство с искане до 6 ноември да преминат на онлайн обучение. 48-годишната преподавателка от Разград е била по оставена под карантина, веднага след като се почувствала зле. През миналата седмица състоянието ѝ се усложнило, наложило се да бъде хоспитализирана. През този период тя не е имала контакт с ученици и учители. Директорът на Столичната регионална здравна инспекция доктор Данчо Пенчев подаде оставка след разговор с министъра на здравеопазването. Министър Костадин Ангелов я прие. Сега в студиото ни е Ирина Цонева, с която ще обобщим цялата информация за тази оставка, за състоянието на премиера и за останалите контактни с него лица, които са под карантина. Ирина, здравей! Защо се стигна до оставката? Бързото обобщение. Много преждевременно свалена карантина на държавния глава и на министър-председателя и на ни министър най-вероятно е сигурната причина, заради която Данчо Пенчев подава оставка, а министър Ангелов му я прие. След два отрицателни ПСР теста в два последователни дни, за по-малко 24 часа Пенчев свали карантината от премиера Бойко Борисов, въпреки че самият Бойко Борисов в петък обяви, че е контактен на заместник регионалния министър Николай Нанков, който даде положителен тест. Заедно с карантината на премиера Бойко Борисов беше свалена и тази на неговия доскорощен съветник, а сега служител в централата на ГЕРБ Севдалина Арнаудова, както и на финансовия министър Кирил Ананиев. Да, обаче в ден неделя премиерът Бойко Борисов съобщи, че ПСР тестът му е положителен. Затова и днес, след разговор с Данчо Пенчев, Костадин Ангелов обяви в профила си във Фейсбук, че няма да има никаква промяна в неговата заповед за намаляване на карантината на хора, които са на висши държавни длъжности, защото пък припомням, че самият Пенчев обяви пред медиите, че е заложено в нормативен документ, че лица, които работят като лекари, санитари, медицински сестри и хора на първа линия, учители и хора, чиято обществена работа е крайно необходима, за да продължи процеса на работата, в която те са ангажирани, могат да бъдат декарантинирани. Това е реално ситуацията към днешна дата. А как е премиера? Как е той? Какво ново знаеш за неговото състояние? Това, което знаем, е вчерашната информация, а именно, че премиера Бойко Борисов се намира в добро общо състояние на домашно лечение и за него се полагат абсолютно всички необходими грижи. Повече яснота за това как е точно премиера научихме днес от вицепремиера Красимир Караканчаров, който снощи си е писал с него. Нека да го видим. Снощи си разменяхме SMS-и. Здравословното състояние мое е стабилно. Надявам се, че няма да има допълнителни последствия. Нека да добавя, че министър Каракачанов обясни, че няма никаква нужда
премиерът Бойко Борисов да бъде заместван към момента от вице-премиер, тъй като и до момента той е в непрекъснат контакт с всички министри. Заседанията на Министерския съвет се провеждат онлайн, както най-вероятно ще се случи в сряда, така че всичко към този момент е окей. Дай да ни кажеш накрая кой около премиера остава в карантина. Да, веднага след като премиера обяви, че е с положителен тест, като контактни лица, той е посочил министрите Теменушка Петкова, Росен Желязков, Костадин Ангел, заместник министъра на външните работи Георги Георгиев, главния държавен здравен инспектор доцент Ангел Кунчев, шефа на своя кабинет Деница Желева и също Севдалина Арнолудова, която най-често пътува с него. Те остават под 10-дневна карантина и това, както обяви днес министър Ангелов, ще продължи да бъде така и занапред. Нека да кажем, разбира се, че положителният тест на премиера Борисов дойде след много важно събитие в петък в Министерския съвет, където той подписа важни документи с американска делегация. Американското посолство казаха, че заедно с посланник Херо Мустафа, която също присъства на събитието, са предприети всички мерки според разпорежданията на здравното ни министерство. Благодаря ти, Ирина. Сега да кажем, че и главният прокурор е под карантина. В твит Иван Гешев съобщи, че се е самоизолирал и очаква указанията на здравните власти. Причината е, че е контактен с член на своето семейство, който е с положителен тест за COVID-19. На Гешев е направен PCR тест и той е отрицателен. За срока на карантината главният прокурор ще бъде заместван от един от своите заместници. С личен пример и спазвайки правилата, всеки помага на лекарите в борбата им с пандемията, пише Иван Гешев и пожелава здраве на всички. Област Благоевград се нарежда на второ място по брой заразени с COVID-19. 31 са новите случаи, като само 6 от тях са в града. Ситуацията по отношение на приема в болниците е доста динамична. Почти навсякъде отделенията са пълни. Още за обстановката ще разберем сега от Антония Сокалинска. Здравей! Здравейте! През последното денонощие най-много от регистрираните за Благоевградска област случаи на коронавирус в Разлог следват Благоевград, Петрич и Сандански. Както каза Нора, обстановката навсякъде е доста динамична. COVID-отделенията са или пълни, или само с едва няколко свободни легла. Затова се обмисля къде и по колко допълнителни такива могат да бъдат разкрити. Заради нарастващия брой на заразени и в Пловдивска област, утре там ще бъдат разкрити допълнителни легла за пациенти с коронавирус, близо 200 на брой. В болницата в Търговище свободни легла за пациенти с COVID няма. Там хората дори се записват за прием в лечебното заведение. Още вижте в репортажа. COVID-отделението в Разлог е пълно. Всички 45 легла за пациенти с COVID са заети. В болниците в Гоце Делчев и Сандански ситуацията също е тежка заради постоянно нарастващия брой на пациенти с коронавирус, които имат нужда от хоспитализация. Но колегите там правят всичко възможно за откриване на нови легла, така че при поискване от тяхна страна, разбира се, че ще се разреши разполагане на нови легла в съответно в нови отделения. Никой няма да бъде върнат. Пациент с COVID, доказвам. В Благоевградската многопрофилна болница разкриват ново трето COVID отделение с 15 легла. Близо 200 допълнителни места за пациенти с коронавирус ще има от утре и във всички лечебни заведения в Пловдивска област. 130 ще са допълнителните легла в Пловдив, останалите 50 в региона. Надявам се, че с тези легла, които вече отиват близо 500 за територията на нашата област, ще бъдат напълно достатъчно, за да поемем повечето брой положителни проби. В болницата в Попово свободните легла са изчерпани. Очаква се разкриването на нови 10 броя. Общо в отделението в момента имаме 27 човека лежащо болни и очакваме да се увеличава тази бройка. На предела сме в момента. В Търговище свободните места в болницата не само са изчерпани, но за прием има и записани чакащи. Най-големият проблем в местното болнично заведение е недостига на медицински персонал. Във всички големи болници в столицата, които приемат пациенти с COVID, няма свободни места. Изпълнена ли е заповедта на здравната инспекция всички лечебни заведения да имат поне 10% легла за COVID пациенти? Вижте в репортажа. Имаше признаци на задух за дишането. Това кара 2-3 дена и след сливането на банки на лекарства прием започнат да се оправят нещата. COVID-зоната в Пирогов.
препълнена с пациенти. От днес централната реанимация става COVID-реанимация, за да бъдат осигурени 22 допълнителни реанимационни легла. Цял етаж се преобразува в COVID-отделение за още 30 легла за среднотежки пациенти. Те ще бъдат използвани най-вече за заразени служители на Пирогов. В момента над 60. Още в петък в болницата е забранен плановият прием и плановите операции. Случаите, при които пациенти се оказват положителни, са нараснали драстично. Това са, както казах, 3 етажа болни. Не е клиника, която просто е пригодена за случая. Има болни дори в мазето. В Александровска болница в момента разполагат с 21 легла, от които 10 реанимационни. Няма свободни места за среднотежки пациенти. Очаква се да бъде реорганизирана част от кардиологията. В окръжна болница всички 75 легла са заети. Във Военно-медицинска академия също. Само 13 болници в столицата досега приемаха COVID пациенти. В момента те са недостатъчни да поемат наплива. В опит да реши проблема, столичната здравна инспекция издаде заповед от днес не по-малко от 10% от леглата на всяко лечебно заведение да се превърнат в COVID зона. На много малко места обаче това се е случило. Активно се подготвяме, но знаете, че това е доста труден организационен процес. Убеждаване на персонала, че част от него трябва да отиде да работи в това звено, обучение на този персонал. Защото, честно казано, имаме проблем с персонала. В тази болница досега не са лекували пациент с COVID. Ако такъв се появи, ще го поемат уролози, акушер-гинеколози и хирурзи. Въпросът е хората да могат да получат адекватна лекарска и медицинска помощ, когато дойдат да се лекуват в определена болница. Хематологията и онкологията в столицата също все още не са готови с легла за COVID пациенти, но в момента обособяват такива зони. Според заповедта на РЗИ и те ще приемат пациенти с COVID, като няма изискване за придружаващо онкохематологично заболяване. Полицай удари 16-годишен ученик в София след скандал заради липса на предпазна маска в метрото. Инцидентът е станал на метростанция Европейски съюз. Младежът е бил забелязан от дежурния полицай, който му направил забележка. Последвал скандал, а ученикът блъснал с колелото си леко служителя на МВР. В отговор той е задържал момчето, ударил го е и е започнал да го влачи по земята към служебното помещение на полицията. Ученикът е подал жалба. От МВР заявиха, че е назначена проверка и ще бъдат прегледани записите от охранителните камери в метрото. Полицаят е отстранен от работа. Още 327 души с коронавирус в страната. Направените тестове за денонощието са 2257. Това означава, че 14,5% от изследваните са положителни. За лечение в болницата са настанени над 2000 пациенти. Излекуваните за последното денонощие са 122. В печалната статистика са още 10 души. Директорите на училища ще могат да предлагат преминаването в дистанционно обучение. Това обяви днес Просветното министерство в нова заповед, като разрешението ще се дава от министър Вълчев. Директори обаче днес заявиха, че така ведомството им прехвърля своите задължения, с които те не са в състояние да се справят. Министърът на свой ред отговори, че целта е да има максимум присъствено обучение в училищата и за това трябва да се действа локално. Сега включваме Илияна Димитрова с повече подробности. Здравей, Илияна! Здравейте! Според новата заповед, предложение за дистанционно обучение ще могат да правят училищата, които са в червената или оранжевата зона. Тези училища обаче трябва да имат увеличаващ се брой болни деца, нарастващ брой деца с положителни проби или много случаи на грип. Решението за такова обучение ще се взима от педагогическия съвет, но ще се одобрява от обществения съвет и родителите. Трябва да се знае, че има и препоръка това обучение да е предимно в гимназиален етап, след това в прогимназиален и най-накрая, само ако е в крайен случай, необходимо в началния етап. Заповедта обаче предизвика реакции, вижте още в репортажа. Училищни директори смятат, че с тази заповед Просветното министерство прехвърля върху тях взимането на трудни решения, за които те не са подготвени. Лошото е, че в
тази заповед, решенията трябва да се взимат от директора на базата на заболеваността в училището и на базата на това колко хора имат грипоподобни симптоми или симптоми на COVID-19. В училище директора не е медицинско лице. Тук отново в ръцете на директора се поставят решения, които, за съжаление, не са от моите компетенции. В момента в училището няма позитивни ученици, има 15 карантинирани деца, контактни на родителите си. Това много или малко е за преминаване в електронна среда, пита Венелина Николова. Наистина смятам, че тези решения трябва да ги взимат компетентни органи. Според министър Вълчев, заповедта не отменя отговорността на Централно управление на кризата. В момента все още подхода, политиката ни е да има максимум присъствено обучение. Това предполага да се действа локално, да ни се вземат централно решение. Ако питате лекарите, няма съмнение, че най-голяма степен епидемичния риск, епидемична среда на взаимодействие ще бъде редуциран, ако ние затворим всичко, в това число и училищата, но не, ние искаме, търсим формула. Заповедта допълва досегашните механизми, каза още министър Вълчев и даде пример. Понякога праговите стойности на Министерството на здравеопазването не са достигнати, но заради психоза ученици и учители искат да учат електронно. На място ситуацията може да се прецени най-добре. Ние в момента имаме дадени такива разрешения за три училища, като в двете от тях това беше по предложение на педагогическия съвет, т.е. ние изпреварихме с прилагането и тази заповед. Това са първо и второ средно училище в Търговище и природо-математическата гимназия в Габрово. Днес не са постъпили заявления от директори за преминаване на дистанционно обучение. В момента 12 на 1000 ученици са под карантина и се обучават в електронна среда, а това са ниски стойности, каза министърът. Министър Вълчев уточни още, че няма да бъде обявявана нулева учебна година, както имало опасения сред родители, а преди малко научихме, че столичното 119 училище започва процедура гимназиалния му етап да учи дистанционно. Това е от мен. Благодаря за включването, Елиана. Северното полукълбо на планетата е най-засегнато от COVID-19, обяви Световната здравна организация. Според статистиката на организацията, повече от 460 000 нови случая са били регистрирани за денонощие в опит да бъде овладяна втората вълна на пандемията. В Европа от днес влизат нови ограничения. Негативни рекорди на национално ниво отчетоха Италия и Франция, съответно 21 000 и 52 000 нови случая. От днес в Италия затварят кина, театри и спортни обекти. В заведенията ще се сервира до 18 часа. Детските градини ще работят, но повечето гимназии и университети преминават на онлайн обучение. В Испания отново беше обявено извънредно положение с вечерен час от 23 до 6 часа сутринта. В Барселона тази нощ бяха разположени около 160 служители на реда, за да следят за спазването на мярката. Местните власти могат да забраняват движението между регионите. Премиерът Педро Санчес ще поиска от парламента да удължи извънредното положение до 6 месеца. От днес вечерен час действа и в Брюксел. Във Валония е така от няколко дни. Ръководителите на ООН и СЗО отправиха общ призив към страните за повече усилия срещу COVID-19 и справедливо разпределение на ваксините. Ваксините, тестовете и лечението спасяват не само животи, те спасяват икономиката и обществото. Не може да се прави избор между спасяването на човешки животи и запазването на работни места. Ако и когато имаме ефикасна ваксина, трябва да я прилагаме също толкова ефикасно. Най-добрият начин за това е като се вакцинират някои хора във всички страни, вместо всички граждани на определени държави. Днес започва 12-та световна среща на върха, посветена на здравеопазването. Тя ще се проведе в виртуален формат. Сред темите тази година е и въздействието на климата върху човешкото здраве. Протестиращи с майките от системата Ни убива хвърляха по сградата на Социалното министерство яйца и запалиха черна димка. Поводът за тяхното недоволство са предлагани промени в закона за личната помощ. Тази година право на личен асистент имат 80 000 души. От следващата броят им можеше да нарасне в пъти до 670 000 заради закона, който дава право на всеки човек с увреждане да кандидатства за личен асистент, посочи преди дни министър Сачева. Тъй като достатъчно средства и асистенти няма, от Социалното министерство предлагат промени. Днес майките опровергаха социалния министър. Излезе и обяви твоята истина!
Тие 670 хиляди влизат фалшивите инвалиди, хората, които си ходят на работа. Числото не е повече от 50-60 хиляди. Чуждата помощ, която е добавка към пенсията, се взима от министерството и отива при асистента, защото те не мислят. Защото тези хора, асистентът се тръгва в петък в 5 часа. Кой ще дигне от леглото тези хора в събота, в неделя, кой ще им даде вода? Франция призова държавите от Близкия изток да прекратят призивите за бойкот на нейни стоки. Бойкотът е протест срещу опозицията на френския президент Емануел Макрон да защити правото да се показват карикатури на пророка Мохамед и да осъди ислямизма. Заради такива карикатури, показани на урок за свободата на изразяване, френският учител Самуел Пати беше убит от ислямист. Париж посочва, че подкрепя различията, но ще продължи да отстоява принципите на светската държава. Тон за реакцията даде турският президент Ердоган, който 2 дни подред препоръчваше психиатър на своя френски колега Макрон. Бойкот срещу френски стоки се наблюдава в арабски държави като Кувейт, Йордания и Катар. Йордански супермаркет свали от рафтовете си френските продукти в знак на подкрепа за пророка Мохамед. Французите трябва да уважават нашата религия. Те имат свобода на словото и ние също. Те се изразяват чрез карикатури, а ние икономически. Накрая ще видим кой е по-силен. В Либия, Сирия и ивицата Газа имаше протести. В столицата на Бангладеш, Дака, показаха карикатури на френския президент Макрон. Ако се надигнем, ще видите. Бъдете внимателни. Искаме от вас да не обиждате исляма с карикатура или с нещо написано срещу нашия пророк. За бойкот призова и Реджеп Ердоган, след словесните атаки, които принудиха Париж да отзове за консултации посланика си в Анкара. Както те казват, не купувайте стоки с турски марки във Франция, така и аз казвам на моите граждани да не купуват френските марки. Френското външно министерство посочи, че идеите за бойкот се прокарват от едно радикално малцинство. Президентът Емануел Макрон написа в Твитър на английски, френски и арабски. Няма да се подадем никога. Ние подкрепяме всички различия в дух на мир, не приемаме реч на омразата и защитаваме разумния дебат. Винаги ще бъдем на страната на човешкото достоинство и универсалните ценности. Ситуацията припомни протестите в мюсюлманския свят през 2005, когато датски вестник за първи път публикува карикатурите на пророка Мохамед. Властите в Беларус са задържали 523 души по време на протестите, организирани от опозицията. В ареста остават 352. Най-много задържани има в Минск и Гродно. Демонстрации под надслов «Народен ултиматум» по призива на опозиционния лидер Светлана Тихановская се състояха в редица беларуски градове. Основното искане беше оставка на президента Лукашенко. Тъй като то не е изпълнено, днес започва национална стачка, каза Тихановска. Студенти и граждани в Минск я подкрепиха, има задържани. От кабинета на премиера съобщиха, че производството в страната не е спряло. Агенция Франс Прес предава за работници, които са започнали да стачкуват ефективно. Спортните новини днес с Илия Илиев. Здравей, Илия! Стана ли ясно кой треньор ще изведе ЦСКА в гостуването на Рома? Здравей, Нора! Той може да не е един, а цели трима. Именно Даниел Моралес, Кирил Динчев и Красимир Чумаков най-вероятно ще ръководят отбора в така важната визита на Олимпико в четвъртък. Подробностите. Само дни преди важното гостуване на Рома в Лига Европа, Стамен Белчев беше освободен от треньорския пост в ЦСКА. Това стана факт след 6-ти му пореден матч без успех в първенството. Отговор на въпроса кой ще е новия постоянен наставник на тима, все още няма. Спекулации пращат начало на ЦСКА, напуснали Славия в началото на сезона Златомир Загорчич. Той обаче отрече пред БНТ да води преговори за поста. Не е изключен вариантът клуба да се опита да привлече голямо име от чужбина. Отговорността за идващия матч срещу Рома ще понесат Даниел Моралес, Кирил Динчев и Красимир Чумаков, които влязоха в щаба на Стамен Белчев при завръщането му в ЦСКА в началото на юли. Вторият престой на Белчев начало на червените продължи 116 дни, през които той изведе отбора в 18 мача във всички турнири. Спечели точно половината, в 7 завърши наравно и загуби 2. Последната победа в първенството обаче е от август. Заседание на управителния съвет на Левски ще реши утре дали да приеме оставката на треньора Георги Тодоров.
Подадената оставка от Тодоров предизвика среща на върха днес на стадион Георги Аспарухов. Мажоритарният собственик Наско Сираков, друг от едрите акционери Константин Папазов и изпълнителният директор Павел Колев се събраха в офисите на клуба, но не дадоха официално изявление. Такова се очаква утре след заседанието на управителния съвет. Тодоров изяви желание да се откаже от поста в събота след домакинската загуба от Черноморе с 1-2. Откакто пое сините, специалистът води отбора в 18 мача, в които записа 6 победи, 4 равенства и 8 загуби. Нервите му не издържаха при последното поражение от Черно море и той удовлетвори желанието на феновете да подаде своята оставка. Но не пропусна да каже мнението си за качеството на играчите в отбора. Лошото е, че тия хора няма с кой да ги смена. Голмайсторът на Лудогорец Хиньо Марин претърпя успешна операция на глезена. Испанецът получи фрактура и разкъсване на връзки по време на успеха с 3-1 в гостуването на Монтана. Хиньо Марин получи зловещата контузия след шпагат на Райан Сенхаджи и беше изкаран на носилка, след което се стигна до принудителна смяна още в 19-та минута на мача. 8 по-рано нападателят изравни резултата срещу Монтана, реализирайки седмия си гол от началото на сезона. Испанецът има 4 попадения в първа лига и 3 в евротурнирите. Привличането му в Лудогорец в средата на август тази година се оказа мъдър ход на ръководството и липсата му трудно ще бъде компенсирана. Новият треньор Станислав Генчев трябва бързо да реши този проблем, а за това в дългосрочен план може да му помогне Клаудио Кешеро. Повторният дебют на младия специалист начело на Орлите беше успешен, но в четвъртък е по-сериозният тест за него. Тогава отборът от Разград гостува на Лас Клинц, среща от груповата фаза на Лига Европа. От мен се иска да дам най-доброто, на което съм способен, за да може отбора да постига своите цели. Още спорт очаквайте в централната ни емисия малко преди 21 часа. Аз и ви продължавам с красиви кадри на северното сияние, което отново озари небето над Финландия. Разноцветният танц на светлините започна малко преди 22 часа местно време с нощи. Ивиците зелени и бели светлини, примесени с лилаво, можеха да бъдат наблюдавани най-добре над Лапландия. На финала да ви кажа, че Топлофикация София започва да пуска парното от сряда 28 октомври. Това ще става на етапи, знаете, първо в детските градини, училищата и болниците, а след това и в жилищните сгради. Дружеството напомня на клиентите да отворят на максимална степен вентилите на радиаторите си, за да няма проблеми. Емисията завърши. Пожелавам ви приятна вечер.